Здравейте! Как сте? Аз съм много добре. Цял ден игра на Майнкрафт. Нищо не съм правил. Идах само на обяд да си купя нещо за ядене и това беше, защото цял ден в София днес беше мъгливо. И чак сега в 12.01 сутринта на... Мисля, че сме 14-ти вече. На 14 декември чак сега мъглата почна да се вдига и вече мога да виждам от другата страна на това и градското шосе. Много съм щастлив, това е нещо феноменално, просто да мога да видиш от другата страна на улицата е муцка, нали, както казваме. Също така, ако има желаещи да играят Майнкрафт с мене, мога да ви дам адреса на сървъра. Сървъра е много хубав. Всеки ден от 2-3 на обяд до към 2-3 сутринта, бачка и всичко е на 6. Защита от грифери и така нататък, и така нататък, добри хора и така нататък. Умния дебра, да. И надявам се да ви харесват моите български блокчета, които няма да качам в V-Box, защото V-Box е супер неандерталски сайт, според мен. И се придържам към YouTube и се надявам да ме харесвате и да ме гледате все повече, защото забелязвам, че така последен ми влог гледам повече от 50 пъти, което е много добре. На последните ми влогове не се гледа толкова много. И имам нови чаши на Coca-Cola. Имате ли такива? Много е хубаво. Много е. Страхотни чашки, малки такива. Coca-Cola от тази страна, Coca-Cola от тази страна. Ще пиш кола. Happy times. Вече официално става 10 дни до бъдни вечер, което е нещо много хубаво. Бъдни вечер е хубав празник. Аз не празнувам Рождество Христово, защото съм атеист. Аз празнувам вечер на обилно ядане. Много обичам питката, дето се прави, много обичам баницата, много обичам всичко, което се прави. Сърмичките. И като си стана на 25 сутринта, ям, след това почивам, на обяд отивам при баба ми, дял ми, ям там цял ден, прибирам се, почивам си, един-два дни след това отивам при другите баба и дял, и там ям, почивам си до нова година, ям си, нали, така, между почивката, до нова година, ям, ако си оставам, нали, вкъщи, което най-вероятно ще стане, не знам. И след това продължава неядането и скучния студентски живот. И така, този влог. Колко време е стана влога? 3 минути и 10 секунди. Мисля да ви казвам чао, мои млади падалани. Ще се видим утре. Разбира се, не в български влог. Както ми казвам, български влог ще има вторник, четвъртък и неделя. Така го сметнах, така ми харесва. Ако ви харесва, айде няма да ви псувам, защото няма да е така учтиво. И да, ще се видим утре. Ще ме видите утре, аз не мога да ви видя, защото виждам само телефона си. Камера или фото и да е. И ще видим утре и нека силата бъде с вас и да ви доведе до моето ново влогче, клипче, каквото ще да кача. Лека нощ!